купя най-скъпият скин с джемове от Pro Shop. Имам 132 джема. За да видим какво ще си купя. Ти легендарен ли беше? А не. Епици. Той е легендарен. Обаче нямам чак за 119 джема. Мога да купя ето този Pro Pass скин. На Бул, обаче аз Бул не го играя. Мога да купя на Спайк. Това е най-рядкия, обаче аз не играя с Спайк. Да купя на Барли, но най-рядкия, най-скъпи. Нямам го. Нямам и фанка. Значи най-скъпи е на Колт. Купуваме Колтски. И 5 минути въртене. Имам 13 чема вече. Това беше най-добрата оферта. Сега време да правим акаунта. Нещо вегна. Ще сложи на колата, ако го намеря. Къде пинчето на къде това плеер икона на Колт? Видих едно шоудаунче. Ничик. Нещо. Ми направих си акаунта. И това ми е акаунта. Къде пара ще покани Роналдо, се казвам. И да, чао.